Maybe he looks as would I. The preacher asked. Какво е това? Пак сме тук. И да, не ще играем на Outlast. Хич ми се играе, но не вас ви хареса, затова ще направя още един епизод и нека да влизаме в играта. Окей, миналия път бяхме пуснали генераторите да светлим светлината. Да, ето. Опа. Тук да светнем лампите. Тук има камери. Ох, какво са? Добре. Началото малко лагва, а после хич ми лагва. Дали винаги за какво са още отворени? Ето ми е най-любими приятели. Той малко съмъжлив. Ай, тук ли трябва да подражим? Да. Ох. Спомнитърко ми беха. I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Мальчица, как е грозен. Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the Това truth. духови се. Accept the gospel, and all doors will open before you. Приспаха ни. Добре. Нека да видим. И хора, ако искате да играете на Clash Royale и на още и на тази игра, ударете лайк бутона. Добре. В някаква стая сме, където има кръстове. Добре. Rest in peace. Rest in peace. Rest in peace. И кръстове. He did not kill himself. He did not kill his enemies. Be nigh here follow. Какво беше? This. Oh. This. Добре, няма нищо. Добре, нека да... Но какво? Има тук чудовище. Това е чудовище. Един тук. Не може. И тук не може. Тук е Саудия. Както виждам. Това леко ме стреса. Сега малко тикве получава. Ама накъде? Ще те самотя. Ще се самота малко, защото не искам да гледам. Тръгвам си. Майко. Maybe he looks as would I. The preacher asked. Какво е това? It will be impolite. Not И here. чао. Чао. You look like there's an idea. And when we Какви са те? kill him slow. Как изглеждат? I want his tongue. Ох, има те си горе. Оле! Добре бе, за какво трябва да се слагат страшни такива сцени?
Ох. Тук е малко шантел. They'll tell you any fact, science. Всеки са само Waiting. майчите. Виж го той. Billy understood. Виж му зъбите. Гледай го. И те не могат. Те може? Добре, и те не може. Те не могат да се отворят. Блок Би. Добре, за какво са бият главите в стените? Тук няма нещо. Тук. И тук няма нищо да е. Добре, накъде? Дано. Не знам дали ще сложа цензур, но сигурно ще сложа. Мога ли вече това да го отворя? Не. Добре. Значи, дай да отидем при яките пичове. Здрасти. Добре. Тук нещо? Не. Тук не. Добре, на къде трябва да хода? Няма никъде. Сега какво трябва да правя? Как се скрия? Не. Само... Добре, дали е някакъв пъзъл тук? Кръстове и Rest in Peace пише. Тук има някъде. Спокойно. Спокойно. О, това е било отворено. Значи, те са били... Дай да ги проверим се пак. Той пак ли така седе? Ти как говори, бе? Тук. О, аз съм на тъп. Какво става? Какво сте? Силки. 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 What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko! Hey, you... Oh, I... Бе, тук хората са много странни. А там... Добре. Ще минем тук. Сега се сетих на нещо. Тук са тези, които са голи. Дай да ги поздравя. Как му стресна. Няма ги, бе. Добре. Вече сме в... Гледай, вече къде... Това не е тръбен газ. Добре. Там. Добре. Тук. Сключено. Кой говори? Бе, трябва да следим кръвта. Майко. И както...
Добре. Той вика, че има ритуали, има заклинания. И той е малко лудо момчето. Но тук няма нещо. Затова следваме кръвта. Тук не трябваше да следваме. Отиваме. Чао, не си ме видял. Не си ме видял. Чао. Къде да излезна? Няма изход. Идва ли звука? Страх ме. Не искам да излизам. Гледах си кучето. Той там. Да ме пази. И мисля, че бяхме ударени. И ние трябва да затворим врата. Да. Той да не вижда. Той да не вижда. Макси. Дали сме приятели? Чао. Добре. И сега ще излезем така и ще затворим вратата. Той да не може да ни види. Нали така? Той е съборил. Follow the boat. Скри... Тук ли там? Добре. Той идва. Не гледай тук. Не гледай. Не гледай. Добре, сега какво отворих? Трябва да се върна. Добре. Какво? Те са двама! Ох, добре. Няма да ме хване. Там сме. Не можаха да ме хванат. Ох. Добре. Да не отивам при тях. Макс, добре. Макс. Follow the boat. Не. Трябва да следвам кръвта. Трябва ми карта. Добре, хора. Добре, Макси се тръгна. Стана много страшно. И не дава ключ. Тъй тук. Не може да минем. Ето ключ. То. Взехме. Сега искам да е светното. Къде отидох?
Добре. Дай да затворим. В всеки случай. My God, he vanished. Не. Vanished without a trace. I just had sarcasm. What was my intention? He thinks we're assholes. Or stupid. He's holding hands like his belly open. Wait. Just a moment. Тук ли трябва? Добре. И тук трябва да избягам. Не. Те са тук. Добре. Вече ме е безопасно място. Аз така мисля. Не искам да ходя там. Тягна там. Има чупна врата. Тук. Добре. Майко! Ох! Трябва да избегам от тука. Прасето. Бегай пръсно. Ти можеш да не храни. Прасето. Не, слези долу. Те чупи вратата. Натам сме. О, какво стана? Йо. Добре. Добре, хора. Мисля, това е този епизод. Харесайте, ако ви хареса. И харесайте и пишете долу, ако искате да снимам на Clash Royale. И да, ще се видим скоро. Чао.